За да се засилиш. Напред, не назад. И така героите, уморени от дългото каране на ски, седнаха да се починат, да хапнат, да пинат. На Агнешка Чудовец, Корбанчкова и на Бобец Смилянски в сърцето на Дозор. Дали е Смилянски? Трябва да е Смилянски. В Питърс пъб. Айриш пъб. Представям ви най-добрата скиорка днеска. С очилата на обратно. Днеска така, че не... Нещо така бе. Дали я погледни как танцовопче? Не. Айде иди, мамо. Be careful which finger. You can't now. Църквата Свети Константин и Елена. Винаги съм казал, че двете сте на един акъл. Запад са крака. Анде. Кое е по-голямото от двете деца? Естествено, аз съм голямо дете. Добро утро. Добро утро, тате. Как си? Добре, а вие? Добре, сега ще ходим на ски чак на Снежанка. Екстра сме. Екстра сме. И някой ден, когато вече съм много голяма на 20-30, ще мога да карам по двете стени на леко и на пам! По-добре хвани някой от тези деца по-нагоре. Е, там на знак. Не. Стойките. Това са стойките.
Кажи, Много ми става студено там. прибирай се вътре. Чао. Лина, казвам чао. Студенец. За нова телевизия. За нова телевизия. Ехо, колко е на миля? Следва продължение. Всеки събота и неделя е на Аспен. Колата я страши. Стойките. Кали? Как си? Добре, само ще ме боли мускул от тази голяма писта. Дълга. Дълга. Мама как е? Добре. Мисля. Малко да ме наболява и мен на левия крак. 12 часа и 12 и половина. Да, сега следим долу ще ядем. И ще... Долу до листът, който е там. Ще си починем и ще ядем. Добре. Ето на този лифт Кали не успя да се качи. И те вече много високи седалки. Мамо, Браво, Кали. мамо! Мамо! Татле падна! Я, може? Чуваш ли? Сега не мърка. Мърка, бе. Почна да преде. Снимай растенията. Мамо, я ги поглипа.
Или куче. Ага. Днеска изненадата от госпожа Алексиева за рожденичката. Един хубав букет и един хубави бомбон. Как сте днес? Много добре. Супер. Само времето леко ветровито. Ама имаше слънце сутринта. Много поръчам. Айде, малко усмивка. Не, След 15 минути Марито ще стане малко, ще помъдрея. Мари се роди в 9:20 вечерта. Практиката ни. Усмивки. Байганю, как е да байганю на... Разказвам езика за байганю. А той се с немски номер. то не беше така беше. Пита на немски. Чуди го. Той да си дойде. И на английски. То няма лошо, нека се поощрява. И така гледате, чува. Толкова здраве. Дамата де си приличате малко, да ги се приличат. И се рождени Значи, са Кали, след 3 седмици тази стройка. Алекс, чакай сега майка ти продух. Ските после ти. Добре, да Айде, идете, сега може ти да. седмици тази стройка. Така. Добре. Айде, 1, 2, 3. Айде, тук бе! Честит рожден ден, Мари! Честит рожден ден, мила Мари! Честит рожден ден на теб! Айде, Кали, пак духай се. Казва се Анкор, Добре.
бе двете. Не, Севичка. Чакай, не бързи. Поеми си въздух. Сега вече внимание. Внимание. Следващия път не мога да духна една седмица. Я пробвай направо да ги наплюеш. Дай се. Нарязали парчетата се. Френска селска торта. Домашна, поръчващия и ти носи. Франция ли ти я носи? Франция. Цел във Франция. Семейство с бебе и тортата се еде с вилички. Ако семейство бърбурови с лъжички. Обаче трябва Да завършим марокканската вечер с френската. Еглика! Много грамадна ми е там. Как и вика еглика. Една по-малка. Ама, къде Иван е